Здравейте, колеги пчелари! Днеска ще ви покажа по-подробно станока, на който си кова рамките, понеже пуснах една тема в група Пчелин, където ставаше въпрос за рамките, за магазинните рамки, които си обтелвам в момента и си лепя основите. И доста хора ме питаха как съм си направил станока, да изпратя снимки и реших, че е по-добре да го направя като видео. Само няколко думи за рамките, които пуснах. Ето сега да покажа. Значи, какво се случи тук? Понеже восъчните ми основи са изляти на точен размер и преди работех с горна летва стандартна 21-2 мм. Какво се получава, понеже тази година горните ми летви са на 15 мм и се получава голямо разстояние, което е празно. И ако монтирам восъчната основа, както до сега се я монтирах до горната летва, долу ми остава едно голямо разстояние, където пчелите обикновено не го запълват. И реших да пробвам по този начин. Да залепя основата близко до долната летва, като с идеята, че пчелите почват да градят отгоре надолу и се надявам, че това пространство ще го запълнят. Това беше смисъл на темата, която пуснах в групата. Сега по същество хората ме питаха и този станок какво представлява, как съм го направил. Сега, значи това е една маса метална от профили, 4 крака, най-елементарната маса на света. Отгоре е сложен плот от шкаф, някакъв се стар шкаф, всеки има. Значи, първо да кажа, масата струва никакви пари. Струва сигурно 20 лева. Знам, че може да се направи по много по-добър начин, има професионални станоци, но в момента не говорим за това. В момента говорим за един любителски станок, който е най-евтиното нещо на света. Значи, вземем си плот равен, който се слага върху някаква си повърхност, може и обикновена маса, аз понеже съм имал това и съм го ползвал. Върху плота отидох в един строителен магазин и си закупих тия лайсни от чекмеджета, които бяха 10 или 15 лева, не си спомня, за да се мести горния плот. Това е също плот от чекмедже. По-натам, значи тези пистолети са, тук пише от Lidl, марката Parkside. Закупих ги тях, понеже този пистолет съм си го купил преди, сега то трябва да пише на табелката. Този пистолет съм го купил 2014 година. Работя с коло, тогава работех с 2014 с 1000 рамки на година, а сега работя с 6000 рамки на година. Този пистолет е наковал изключително много скоби. И съм му сменил, вътре има едно буталце, сменил съм 2 гумички за 1 лев. Да речем за 100 000 рамки по 6 скоби, всеки може да сметне. Закупих го първо него и да излезе качествен, и затова си купих още 4 за този станок. Сега, този станок, сега има още една причина, поради която съм избрал тая марка. Значи, специално тия пистолети могат да коват, когато спусъка е хванат, и с допир. Какво означава с допир? Тук въздуха изключа. Когато се допре нещо до пистолета, някаква повърхност, и пистолета гръмва. Някои марки не го могат това. Обаче, за да стане, за да работи по този начин, трябва спусъка да е хванат, и то не с някаква цел неподвижна. Измислил съм го с този еластик, за да го има това движение. Защото какво се получава сега? Рамката допира пистолета и вижте какво се получава.
самия спусък мръдва. Така, това е второто нещо, поради което съм ги избрал. Захващането. Значи пробвах с тия скоби, това са скоби за тръби. Има ги във всеки железарски магазин. Как съм го хванал, пистолета. Има си възможност за регулиране с тия гайчици, шайбички. Пробил съм плота и пистолета не мръдва. Тук отгоре има за доизкусоряване. Значи това са ограничители, направил съм ги дървени за в момента. Хубаво е, нали, с някакви профилчета да се направят. Значи много важното нещо е тия ограничители, които са. Когато се работи, ако е за прави рамки, нали, няма нужда от тях, но когато се работи с рамки с уширител, сега, за да се закове, ако уширителя няма сглобка горе, както моя, за да се закове еднакво, ето как е станало. Чакай, че не можем да фокусираме. Така. За да се закове еднакво, като се сложи рамката, нали, горната лесва трябва да се надигне на там 5 мм, 6, трябва да се сметне точно колко. И хубаво е това дървеното трупченце да има едни профили алуминиеви, но сега съм го сложил, как се казва, пробно, да видя дали се случат нещата. И още не съм го доизкусорявал. Нали? И тук трябва, за да бъде в една равнина, и тук трябва да има, нали, да се надига някакво трупченце. Какво се случва? Сега да видя има ли въздух. Сега тая рамка, понеже е закована, няма да я ковем втори път. Но сега ще намеря една рамка. Сега, понеже нямам в момента горни летви, нямам разглобени рамки, ще сложа една сглобена, просто да видите как работят пистолетите. Значи по този начин казахме, че спусъците са хванати и в момента на допир на човките на пистолетите с дървото, те гръмват ето по този начин. И отиваме наляво. Ето това представлява. Сега, само още едно нещо. За да работят пистолетите правилно, значи, ето тук съм сложил една, мисля, че се казва пневмогрупа, която, значи това е захранващия маркуч, въздуха идва от компресора, влиза в нея. Тя даже трябва да работи на 6 атмосфери, малко трябва да се усили. Значи, тя подготвя въздуха за пистолетите. Какво означава подготвя? Има филтърче, който филтър пречиства въздуха от такива твърди разни елементи. И омазнител, където се налива специално масло за пневмоинструменти, което масло омазнява самия въздух, за да може, тук има бутълца с гумички в пистолетите, да се смазат, да работят правилно. След пневмогрупата имаме разклонител, за да може да захраним 4 такера с бързи връзки. Ето. Изключва се, включва се. И това е. Пак казвам, за станока съм дал не повече от колко да са. Това са по 1 лев. Някъде скобичките са. Това релсичките са 15-20 лева. Не повече от 50 лева. Самите такери са малко по-скъпи. Те бяха 55 лева, мисля, че са. И това е общо взето.